Ти си инвалид. Не, не съм. Ето, описание. Ама ще станеш. Ето, предсказание. Добре. Аре, правим perfect game. Аре, никой да не убихе. Аре! Който умре, го репортваме. Аре, за и направо прият нейм и всички казваме, че името му значи пенис на български. Фак! Идвам! Репорт сте! Да. Лоша новина, бате. Майрай ще придудат да си смениш името. Първо да кажем Ясо. Неква Леона и кое кери? Да е зрил или... Вау. Про! Аре, спасявайте се, аз съм Миром. Ааа, това беше толкова мило. Абе, мило, и аз ми газа. Здраве. Стига, бе. Е, свиньо, има момичето в тази дискусия. Топа едно момиче... Лев се обижда. Чувствам си, пе. Между другото има зрител от Полша. Да и ел. Курва. Само. Вие сега е така, тук в сянката ще изляза. Е, стили. Как? А сега Айрианя. Ти бозал ли си от накравата в името? Питай майка ти. Ти неща, спаса! Не. Не ми казвай такива неща! Осен 19 играта. Как мислиш? Това как я назвових? А, кут, умря. Леле, знаете ли една история, веднъж като цъках покер и в стаята в чата имаше някакви два българи и си казваха картите. И при което на те, нали, за да са супер прикрити, си ги казваха и си ги пишеха. Ага. Четворка и дама. Писано се. 4D. Не бе, не 4D. Пишат четворка, няма четворка нарисувана. Ето, той разбира. Умно уче. О, аз не те слушах особено, но чух четворка и дама и викам 4D и това е. Не, така хората ще ги разбират. Да бе, принцип. Те правяха така. Е, а, факт. Символите деца на това. Не бе, думите. Добре. Аз пак ще взем. Зи, за тебе! Виждам. Не, си пак си всичката прибия. Пичка ти, бе! Георги, защо фаща на ти, бе? Аз ще имам. Бъде е сигурно. Но... Сти! Аз да и шумра. Искам, че някой те гони. Да! Ела те вземе червени. О, видя ли как прескочим станица? Аз ще бях, се въргалям около него. Не, аз се въргалям около реала. Ако продължавам така, ще си прекръста героя. Въргава, Влади, въргава си го кръсти. Точно! Паси как се сети. А, той няма мана, няма тефани. Дед Дюкс! Дед Дюкс! Не, бе, той наплачи кръв, бе. Защо се изпъти, бе, Георги? Защото мога да смята момчето. Остей ми го! Ще го гоня, е. Аре, да не даваме кил. Кейтлин!
Още един слаг пак. Трябва да се върнем по някакъв начин. Има някакви долу. Дайте по другите, ето ти е тримата. Ооо, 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 бързо, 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 бързо! Ту-ду-ду-ду-ду! Еее! Не, не, печелим, загубим, 100% губим. Просто не се премести камерата.